Сега от хотелската стая ще направя замерване на радиацията. Здравейте от хотелската стая. Ще направя замерване на вредните електромагнитни лъчения, които реално излъчват всички рутери, телефони, лаптопи и смарт часовници и какво ли още не. Сега, това е устройството M-Guard, което ни предпазва. Виждате колко лесно преносимо е. То е буквално на размера на един телефон, само че доста по-широк от него. Много лесно преносим, може да се включва директно и в контакта, може да се включи и в такава преносима батерия и стартира директно, започва да работи. И по този начин в радиус 4 метра, диаметър 8 метра, той ни предпазва от вредните електромагнитни лъчи. В момента съм сложила тук един телефон за демонстрация и съм взела този детектор. Вижте, стойността е 0. Доближавам до телефона, който замервам. Стойността продължава да бъде 0. И сега ще изключа, буквално ще извадя USB кабела. И погледнете, в момента, в който изключих устройството, детектора веднага отчита вредните електромагнитни лъчения. Така, сега замерваме електромагнитното лъчение от телефона и в момента, в който отиваме и пускаме видео в YouTube, виждате колко се увеличава. Близо 3000 е показателя. Така, излизаме от YouTube. Да, значително намаляват стойностите. Включваме и M-Guard. Стойността директно е 0. А ако отидем пак в YouTube, стойността продължава да бъде 0. Където и да отидем, дори на най-красивите и спокойни места по света, рутерите работят на пълни обороти и съответно ние се облъчваме, но има начин. M-Guard е решението.